Здравейте хора, аз съм Михаил Якимов. Ще покажа как да си качите нещо от Замунданет. Цъкате на торнати. Пишете каквото си искате, например. Търси. Има и тук неща. Цъкате на което си искате, после ето тука. Тука. Това ви показва това. Цъкате си папката, където ви е Рара, Майнкрафт, 1-2. Ама аз не го искам, така че после цъкате ок. И така нататък. И то ви се тегли тук, където си запазва. Това беше от мен и свършвам клипа. После си го цъкате, което ви покажа, например, ето 1.6.2. Цъкате си го и то ви излиза. 1.7.2 и то ви излиза. Да, понякога само ви си излиза. И това беше от мен, Михаил Якимов. И свършвам клипа. Чао!